Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Шумен. Тази неделя в фокуса на предаването ние, репортерите, е потребителска тема. През зимата много домакинства са изправени пред дилемата как да намалят разходите си за отопление. В последните десетилетия съвременните климатични системи се наложиха като едно от най-добрите технологични решения. Как да направим информиран избор, думата имат специалистите. В зората на миналия век, появата на първите климатици в Съединените американски щати е истинско технологично чудо. Само най-богатите може ли да си позволят лукса да отопляват и охлаждат домовете си с електрическите уреди, които в началото на масовото производство били шумни, доста обемни и скъпи. Американците са водещи в индустрията до 60-те години на 20 век, когато на пазара с иновации стъпват уверено японските компании. Повече от 100 години след създаването на първия прототип на днешния климатик, технологията се е развила до такава степен, че обикновеният човек трудно може да се ориентира в избора на марка и подходящ модел. Какъв е принципът на работа на климатичните системи, какво определя тяхната енергийна ефективност и какво означават параметрите в спецификациите на производителите? По тези въпроси най-компетентни са специалистите с опит в продажбата, инсталирането и поддръжката на климатична техника. Инженер Велю Велев е управител на фирма, изградила за 10 години завидно портфолио и имидж. С водещия принцип – качествена услуга и внимание към всеки клиент. В момента, в който влезни в магазина, да бъде с едно добро обслужване, да му се обяснят абсолютно всички въпроси, които той има, да му стане ясно, да си подбере за него собствената си машина, ако било то климатик или каквото и да било това, което предлага нашата компания. Отопление, вентилация, климатизация. И в последствие да бъде изградено по начина така, че системата да работи или да бъде монтирана, така че системата да няма проблеми. Полезно за потребителите е да знаят най-общо какъв е механизмът на работа на климатика и кои негови коефициенти определят енергийната му ефективност спрямо останалите електрически уреди. Механизма на работа е пренасяне на топлина от тяло с по-ниска температура към тяло с по-висока температура. Това се получава посредством внасяне на енергия в системата чрез компресора. Това е най-важната част в системата, но не е единствена. Останалата част от системата, която е, са топлообменници, вътрешното тяло, във външното тяло и други съпътстващи елементи, които има тази система. Климатика е с най-добър коефициент на преобразуване, т.е. ефективност или КПД. В съвременните машини коефициента на ефективност е с параметри от 3,68 нагоре. В момента даже повечето машини са с 4-4,5, това говорим за отопление и близки тези параметри за охлаждане. При сравнение с един обикновен конвектор се получава ефективност при конвектора 1:1, т.е. 1 кВт консумира, 1 кВт отдава. Сравнение с печката, примерно на дърва и въглища, ако трябва да погледнем, да, тя топли повече в много последните дни, но замърсява страшно много природата и има много фини прахови частици от нея. Според мене по-добрият вариант е да се използват климатици, за да може да запазим един път природата и втори път сметките да са ни възможно най-ниски. Енергийния клас на уреда се определя от конкретни параметри, като сезонен коефициент и коефициент на преобразуване в режим на отопление и в режим на охлаждане. Всички важни характеристики, свързани с ефективността и комфорта, са посочени на така наречения енергиен етикет. Това е въведение в Европейския съюз, за да може по-лесно потребителя да се ориентира. Енергийният клас означава каква консумация има дадения уред. Т.е. той е вързан към климатичния географски район и е вързан и с коефициента на преобразуване на самата машина, т.е. на ефективност. Те са, започват от D към A. В момента вече говорим за A с плюсове,
За сега най-добрата машина е с A3+, като енергиен клас. Уреди с какъв енергиен клас са подходящи за нашите географски ширини? Масово работи в момента цена и енергиен клас е A2+. Освен енергийните параметри, за оценка на икономичността трябва да се вземат предвид различни други показатели, като площта на помещението, изложението на стаите, топлоизолацията на сградата и дори климатичните особености на географския регион. Разходът за отопление е пряко свързан с топлинните загуби на помещението. Това означава дограма, изолация, етаж от етаж, примерно ако е в блок, изложение, дограмата ви с какви стъкла е. Това са топлинните загуби. Това е нещо, което определя колко ще ви бъдат загубите, или т.е. колко пари ще плащате, било то за газ, ток или въглища или пелети, каквото и да е отопление. Но спрямо тези работи, климатика излиза като най-нисък или термопомпата излиза като най-ниски стойности. Преди няколко години правихме такива проучвания. Бяха климатика или термопомпата бяха с най-ниски стойности. След това бяха пелетите, след пелетите природния газ и съответно най-скъпо беше парното към топофикации. Климатичните характеристики на региона оказват ли влияние върху ефективността на работа на климатичната инсталация? Разбира се. Все пак, ако сравняваме, да кажем, Пловдив като район, като географско местоположение с климата е един, примерно спрямо Видин. Видин е доста по-студено, или Плевен, той също е по-студен, съответно Пловдив е по-топъл и за това се подбират машини, които да бъдат с по-добри показатели. Примерно при отопление има машини, които са с до по-ниска температура, до минус 25, до минус 30. Това е разликата. Съответно те, нали, са и с по-високи цени. Всеки човек има определена температурна зона на комфорт, но има и стандарти, които са определени. Бихте ли казали какви са? Значи, така е за зоната на комфорт, но предписания, които ги има в литературата, са в рамките между 22 и 24 градуса. Но това е една малка част от хората влизат в нея. В повечето случаи сме ходили по адресите, го държат 25-26. Съответно зимата, колкото е по-висока температурата на зададена на самия климатик, толкова повече работа, по-висока сметка и малко по-голяма амортизация. За охлаждане, по принцип, не е желателно да има повече от 10 градуса температурна разлика между външната и в помещението. Тъй като, влизайки от отвънка, вътре в охладено помещение, примерно ако отвънка е 40 и влезнете вътре в помещение с 20 градуса, съответно вие знаете как се чувствате, като шок. По същия начин е и обратно. Излизайки от 20 градуса температура в 40 градуса жега, се получава шок на самия организъм и проблеми с сърцето, което не е здравословно. Климатичната техника се тества за качество, най-вече в зимни условия, тъй като през лятото повечето инсталации работят безпроблемно. В съотношението енергийна ефективност, качество, цена, важни фактори са също така гаранцията на климатика и условията, които търговецът предлага по отношение на поддръжката и профилактиката на уреда. Гаранцията осигурява едно спокойствие, че този уред, ако в определения период, който е определил завода-производител, се случи някакъв проблем, той ще бъде отстранен. Съответно, всяка една компания държи на своите клиенти и гледа максимално бързо да отстрани дадения проблем. Важна ли е профилактиката и трябва ли да бъде извършена от специалисти? Един въпрос ще ви дам, всеки един ще помисли. Важно ли е миенето на ръцете? Значи, колкото е важно миенето на ръцете, толкова е важна профилактиката. Все пак профилактиката възстановява най-общо казано заводските параметри, тъй като по топообменниците, когато се чисти, въртящите елементи са смазани и съответно почистени.
дълготрайността на живота на една климатична система е между 8 и 10 години. Съответно, ако не се правят профилактики, не се почиства, живота намаля. Виждали сме машини, които да се развалят още на първата година от мърливо отношение. На какъв период е добре да правим профилактика на климатика и какво обхваща самата профилактика? Перфектният период е една година. За съжаление, българина не го изпълнява много често това нещо. По-скоро задължителният на втората или на третата. Нашата компания, Белание, профилактиката представлява следното нещо. Разглобява се вътрешното тяло на основните части, почиства се с препарати, разглобява се отново и се тества как работи. Това е, така да се каже, пълна профилактика. Сред многообразието на модели и марки, клиентите могат да се ориентират лесно след консултация с специалиста по климатична техника. Наблюденията на инженер Велев обаче показват, че масовия потребител разчита предимно на собствената си експертиза, което неминуемо води до последващи разочарования. Нарядко се слушват, в повечето случаи те са решили какво искат да си купат и си взимат това нещо. Опитвали сме в годините да обясним понякога, че даден марка и модел не са подходящи, поне в дадената ситуация. И те са отивали от друга компания, купували са, после са връщали да ни кажат, че съжалява, че не са се послушали в нашето експертно мнение. Така че по принцип, когато питате съответно компания, която се занимава с даденото нещо, било то климатизация, климатици или нещо друго, слушайте се в техния съвет, защото те със сигурност знаят много повече от вас, понеже всеки ден живеят с проблемите на всяка една марка и модел. За домашни нужди най-често се използват така наречените сплит системи с един външен модул и един или няколко вътрешни модула. Изискванията за ефективност и икономичност на системите от този клас се постигат само с прилагането на инверторно управление на компресора и вентилатора, което осигурява оптимален контрол на мощността чрез промяна на честотата на захранването. Инверторните климатици имат електронно управление, което гарантира, че нивата на температура и влажност в помещението са винаги комфортни. С напредването на технологиите на пазара на климатична техника се предлагат все повече модели, които могат да задоволят и най-взискателния клиент. През последните години инженерното ноу-хау е обърнато все повече към опазването на околната среда и към здравето на потребителите. Като доказателство, инженер Велев показва климатична система от продуктовото портфолио на водеща търговска марка. Моделът с изящен дизайн е без аналог и е най-добрия избор за хората с алергии, астма и различни белодробни заболявания. Това е тази машина, която пречиства въздуха, т.е. пречиствател и климатик в едно. Той пречиства въздуха с размер на частиците от 1 микрон. 2 микрона и половина и 10 микрона. Като съответно има и сензор за показване за частотата на въздуха, който се сменя тук и показва колко грама на метър кубичен има. Съответно сензора е отстрани. Допълнително като, за да може да извършва тази опция, допълнително в самата машина има монтиран на плазма филтър, който убива всички микроби, т.е. ефективността му е около 99,9%. Това е продукт, който в момента е най-добър от тази гледна точка, няма друг такъв и хората с малки деца го купуват буквално много, т.е. това е машина, която си заслужава да се вземе. На сериозната конкуренция в бранша инженер Велев и неговия екип отговарят с принципите, наложени като фирмен бранд от самото начало. Внимание към всеки клиент, професионализъм и коректност. Вече 10 години имаме своята запазена територия в бранша и смело продължаваме напред, казва с усмивка инженер Велев. През 2009 на шега на майтап на 1 април открихме
защото искахме да дадем една добра услуга на клиента. И съответно тези хора, които бяха доволни, продължиха да се връщат с техни приятели, които съответно станаха на нас нови клиенти. И така успяхме да приборим първо финансовата криза, сега в момента и тази, която мори целия свят. Свиването на продажбите в кризата е факт, но бизнесът ще устои с гъвкави решения, прогнозира инженер Велев. Тази криза се оказа най-лоша, поне за нас в момента, понеже хората много се притесниха, затвориха се в къщите си и това доведе до доста намаление на потреблението при нас, но както всеки един бизнес, той е живов и не се предава и продължава напред. Преструктура се и продължава напред. Продажбите на климатична техника бележат траен ръст, като пазарът е изключително динамичен, за да отговори на повишеното търсене. По прогнози на Международната енергийна агенция, до 2050 година инсталираните климатични устройства ще достигнат 5,6 милиарда, което ще доведе до значителен ръст на енергийното потребление. Затова все повече компании инвестират в устойчиви технологии и нови модели, които гарантират опазването на околната среда. Полезни за потребителите теми сме подготвили и в следващи издания на предаването «Ние репортерите». Разделяме се с пожелания за хубава и спокойна вечер. Останете с програмата на телевизия Шумен.